Здравейте! Аз съм Алекс Йорданова, основател на школа по етикет за млади дами Айлин. В рубриката ще ви запознавам всяка седмица с един от нашите лектори, за да разберете по-подробно с какво ще се занимава нашата школа, тъй като ние сме заложили не само на етикета, който е свързан с обществото и храненето и облеклото, а и на етикета в поддръжката на визията. В случая при мен е една от нашите лекторки, Красимира Бахарова, която е собственик на училище по маникюр и педикюр. Тя ще разкаже какво е най-адекватно за младите дами, тъй като се забелязват тенденции, които по-скоро бих казала, че не отговарят на възрастта на младите момичета. Затова Краси ще ги обучава да поддържат изрядно своя маникюр и педикюр, така че да се вписват в обществото по правилен начин, а не следвайки тенденции, които ги правят недобре приети. Краси, ще разкажеш ли кое според теб е най-важното, от което трябва да се започне? Здравейте, най-важното в един човек е ръцете му и затова те трябва да ги придържат така един доста изчистен вид. Имаме предвид, ако имат лак и той е обелен, да бъде премахнат, ако нямат възможност, просто да поддържат ногтите идеално лъскави и с добре хидратирани, така да се изразим. Също се отнася и за краката, особено лятото. Хубаво е да имат телесен цвят, ако нямат възможност съответно да го поддържат, за да не си личи, ако е израснал, да не е обелен и да обръщат внимание на ходилата, защото те също са много важни. Да, и да избягват крещящите нюанси. Крещящи нюанси, много дълги, екстремни ногти, защото те залитат по тези тенденции от телевизията. Точно това имам в предвид. И в нашата школа ще се стремим да научим младите дами на неща, които не само са им полезни, а които и с течение на времето ще ги представят по най-добрия възможен начин в живота. Също ми се иска да споделиш какво е твоето мнение за изграждането на ногти при млади момичета, кога евентуално то е допустимо и дали изобщо. Допустимо е, когато те имат проблем, когато си кръзят ногтите, нарича се уникофагия. Това е болестно състояние и тогава ние препоръчваме да изградят много къси, естествено изглеждащи естествено ногти, с отново телесни цветове, но тогава трябва да ги поддържат много по-често. Защото да. Ногтите са наранени и ще се опитат да се възстановят. Изисква повече време, но много е важно да обърнат внимание на този проблем, когато са малки, за да може, когато са вече възрастни хора... Да се задълбочи. Точно така. Аз също считам, че това е един елемент, който, за съжаление, много родители, как да кажа, може би несъзнателно пропускат или от липсата на време. Обаче то оставя отражение в момичетата и ако или се стремат да подражават на майките си или на дадени певици или нещо такова, което според мен не е правилно, или просто никой не им обръща внимание и ходят неподдържани, без хигиена. Повечето родители според мен обръщат внимание, но те се опитват с стандартните средства, като горчив лак или люта чушка, всякакви такива неща сме чували, но е много важно да се знае, че когато ногти са направени от професионалист и са направени качествено, те не вредят. По никакъв начин ногтите им остават напълно здрави, материала се сваля само с накисване, няма изпилване, така че е важно да обърнат внимание и да знаят, че това е психологичен проблем, който може да се задълбочи доста напред във времето. Да, ние в школата ще отделим цял един модул за това, което ще бъде в рамките на половин ден, в който те практически ще се научат как сами да поддържат своя маникюр и педикюр. Тук в Elite Nail School с Краси.